नमो भगवते वासुदेवाय, नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम भगवते वासुदेवाय, नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये नष्टप्रेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिके। चितेमु श्रीमद्भागवतम् Jedenajsty pesen 22 text 6. Ja sam vyatikarat asit vikalpo varatam padam prapte shama dame pieti varastam anushamyati. Ja sam, od kuito energii, moje energii, vyatikarat, od zemodestvieto asit vznikneli викалпа, различията на мнение, вада там, на тези, които спорят. Вадам, обекта на дискусия, прапте, когато човек постигне шама, способността да установи интелигентността си върху мен, даме и контролът върху сетивата, а пиети изчезва тази разлика на мнението. Вада, самият аргумент, там ану, следователно, шамяти намалява. Превод. Чрез взаимодействието на моите енергии възникват различни мнения. Но за тези, които са установили интелигентността си върху мен и владеят своите сетива, разликите в възприятието изчезват. И следователно, самата причина на спора е премахната. Простичко. Ако искаме да няма спорове и конфликти, трябва да установявам интелигентността върху Кришна и края. Но когато е върху други неща, фокуса ни, винаги ще има различни мнения и спорове, конфликти. Пояснение, конфликтите или конфликтните разнообразия от възприятие възникват чрез взаимодействието на материалните енергии на Бога в умовете на различните философи, които твърдо отстояват техните мнения, казвайки, това може да е причината или вероятно е друга причината, или пък това може да не е причината, но вероятно това не е причината. Такива логически или рационални пропозиции, съмнения, контрааргументи и така нататък, приемат хиляди различни форми и стават основата на спорове. Действителност, върховната божествена личност по Кришна е основата на цялото съществуване, тъй като всичко произлиза от Бога. Е поддържан от Бога и накрая влиза отново в Бога. Бог Кришна е парататва, висшата истина, която е в основата на всички други зависими истини. Обществото на учени личности, които са разбрали личността, са осъзнали личността на Бога, които са осъзнали, че личността на Бога е всичко, няма по-нататъчна причина за философски спор. Такова е единство на мнението, не е основа за липсата на философско търсене, нито пък усилени рационални дискусии, но е естествен резултат от духовното просветление. Така наречените философи горделиво твърдят, че те търсят и изучават абсолютната истина. И въпреки това, по някакъв начин те приемат, че този, който е приел абсолютната истина за по-ниско интелигентен, от този, който не я е открил, но все още търси. Тъй като Бог Кришна е абсолютната истина, този, който се отдаде изцяло на Бога, става най-големи, най-велики учен.
Простичко. Всичко е Кришна е Бога. Няма повече нужда да търси. Не, не. Самото търсене е истината. Защото може всеки да го търсиш. Самия процес на търсенето е по-важен. Не може да кажеш, че това е края. Так, седми. Параспара нуправешат татванам пурушаршабха пурва пария прасанхянам ятха вактур вивакшитам. Параспара. Взаимно. Ануправешат. Поради влизането, като финни причини в грубите проявления и обратно, татванам на различните елементи. Пурушаршабха. Оно е добър след хората. Удава. Паурва от гледна точка на предишните причини, апария или на съответните резултати, прасанкянам изучаване или изброяване, ятха, обаче вакту, този, който говори, вивакша там желая да опише превод. Он най-добър сред хората, тъй като фините и груби елементи взаимно влизат един в друг. Философите могат да изброяват броя на различните материални елементи по различни начини, според тяхното лично желание. Пояснение. Материалното творение се случва като верига от взаимодействия, в които фините елементи се разширяват и трансформират прогресивно в по-груби елементи. Такава е, тъй като една причина е в известен смисъл присъстваща в резултата, така и резултата е финно присъства в причината. Всички фини и груби елементи всъщност влизат един в друг. Така човек може да категоризира основните материални елементи по много различни начини, определяйки и назовавайки различен брой и имена според собствената си методология. Макар материалните философи горделиво да приемат, че тяхните индивидуални теории са най-висши, те всички спекулират според своите лични склонности, както описано в този и в следващия стих. Текст 8. Екасмин в един елемент, апи дори дръшанте са видени, правишанти, правиштани, влезли в и тарани другите ча също. Пурвасмин в предния, финния причинен елемент, като спящото присъствие на етера в причината, звука. Ва или прасмин или в по-късния създадения елемент, като финното присъствие на звука в това, което след това е създадено, въздуха. Ва или татве в някой елемент, татвани други елементи. Сърваша в причините на всеки един от различните изброявания. Превод. Всички финни материални елементи действително присъстват в техните груби резултати или ефекти. По същия начин всички груби елементи присъстват в финните си причини, тъй като материалното творение се случва чрез прогресивно проявление на елементите от финни към груби. Така можем да видим, че всички материални елементи може да видим всички материални елементи в един елемент. Пояснение. Тъй като материалните елементи присъстват един в друг, има безброй начини да бъдат създадени и категоризирани, да бъдат обяснено и да бъде обяснено категоризирано материалното творение на Бога. В крайна сметка, обаче, важният елемент е самия Бог, който е основата на всички трансформации на материалния космос. Творението на материалния свят се случва
чрез прогресът от финни към груби елементи, както е обяснено в Санкхя йога, системата на Бока Пила. Примерът, може да се даде примера, че виждаме спящото съществуване на глиняния съд в кълта или в пръста. И също съществуването на пръста в глиняния съд. По същия начин елементът присъства, един елемент присъства в другия. И в крайна сметка всички елементи почиват в Върховната Божествена личност, който едновременно е и във всичко. Чрез това обяснение Кришна съзнание представлява висшата научна методология за истинското разбиране на Вселената. Също е Кришна. Да. Значи жабчка. Просто да, на естествената платформа не аз съм казал 26, не аз съм 14, там колкото си някакъв спор. 39. Пурва, приемайки причинните елементи да включва техните материални последствия, апариям, или приемайки елементите да включва техните финни причини, а тази това, амишам, на тези мислители, прасанкянам, на изброяването, абхипсатам, които имат намерение, ятха, кал, как, вивиктам, установени, яд вактрам, учитости, грехни има. Ние приемаме юкти на причината самбават, поради възможността. Превод. Затова, без значение кой от тези мислители говори и без значение дали в техните заключения те включват материалните елементи в предишните си финни причини или пък в техните последващи проявени резултати, аз приемам техните заключения за авторитетни, тъй като едно логично обяснение може винаги да бъде дадено за една от различните теории. Обяснение. Макар безбройните философи могат да рационално да опишат материалното творение от различни гледни точки, човек не може съвършено, не може да усъвършенства знанието си без Кришна съзнание. Един интелигентен човек трябва за това да не се гордее измамно, просто защото той е установил определена истина в материалния свят. Тук Бога казва, че е този, който следва ведическия начин на анализ, несъмнено има много прозрения, отнасящи се до материалното творение. В крайна сметка обаче, човек трябва да стане предан на Върховния Бог и да усъвършенства своето знание в Кришна съзнание. Ученици откриват някакви неща, които са верни. Просто не е цялата. Когато има логично обяснение. Да. Много често се това е на други страни. Десети текст. Анади без начало. Авидия с невежество. Юктасия, този, който е свързан. Пурушасия, на личността. Атма веденам, процесът на самопознание. Свата, със собствената си способност на самбават, понеже не може да се случи. Ания, друга личност. Татва гия, познавача на трансценденталната реалност. Гиана да, даряващия истинско знание. Бавет трябва да бъде. Превод. Тъй като човек, който е покрит от невежество, от незапомнени времена, не е способен да достигне своето себепознание, трябва да има друга личност, която е в действително знание за абсолютната истина и може да му даде знание. Пояснение. Макар Бога да търпи различните методи на калкулация на материалните причини в техните последствия, и материалните последствия в техните причини, не може да има спекулации относно
двата духовни елемента, които са в Вселената, а именно индивидуалната душа и свръхдуша. Бог Кришна ясно казва в този текст, че живото същество е неспособно да достигне само просветление. Върховният Бог е татва дня, съзнаещ и Янада, духовният учител на цялата Вселена. Шри Удава споменава, че някои философи описват 25 елемента, а други 26. Разликата е, че 26-те елемента включват отделна категория за индивидуалната душа и свръхдушата. Свръхдушата Бог Кришна, докато поддръжници на 25-те елемента изкуствено сливат двете трансцендентални категории на джива татва и вишну татва, скривайки истинското върховенство на Божествената личност. Знанието, което се основава на трите гуни на материалната природа, не може да извиси до трансцендентална платформа, където Божествената личност съществува като върховен наслаждаващ се на вечно духовно разнообразие на форми, цветове, вкусове, музикални звуци и видове любов. Светските философи просто се лутат между материалното наслаждение и материалното отречение. Тъй като са жертви на майявада, безличностното възприятие за абсолютната истина, те не могат да постигнат подслона на върховната божествена личност и така да го разберат. Тъй като са глупави, безличностните философи или персоналните философи приемат себе си за върховен. И те са неспособни да оценят, че любовното служене съществува на духовното равнище. Упорито отхвърляйки върховенството на Божествената личност, имперсоналистите в крайна сметка са покрити от иллюзионната енергия на Бога и са подвластни на страданията на материалното съществуване. Вайшнавите от друга страна не завиждат на върховната личност. Те с радост приемат подслон при Бога и те с радост приемат неговия подслон и върховенство и така Бог лично се грижи за своите предани и ги просветлява, изпълвайки ги със собственото си трансцендентално блаженство. Духовното служене на върховния Бог е по този начин свободно от разочарованието и репресията на материалното служене. Материалното служение ни потиска. Робството. Точно това е робството на материалното служение. И това е парадокса. Иллюзията, че ние си мислим как сме свободни. А също сме роби. Значи търсим независимост. Това е иллюзия. 11. Пуруша между наслаждаващия се Ишварайо, върховният властелин Атра, тук, на, няма. Байлакшаням, разлика, ану, малка. Апи дори, тат на тях, ания, като напълно различен, калпана, е въображаемата идея, въображение, калпана. Хари намни калпана, означава. Хари намни калпана. Името на Хари калпана, въображаем. Да мислим. Не, това е оскърпление. Другото оскърпление, честото. Да си мислим, че славата на че свято име е въображаемо. Хари намни калпана. Славата на свято име е въображаема. Апарта, безполезно, гянам, знание, ча и пракрите на материалната природа, гуна, качество. Превод. Според знанието в материалната гуна на доброто,
няма качествена разлика между живото същество и върховния властелин. Отново ще го кажа, според знанието в материалната гуна на доброто, няма качествена разлика между живото същество и върховния господар. Въображението за качествена разлика между тях е безполезно размишление. Безмислена идея. Пояснение. Според определени философии има 25 елемента, сред които една категория е представена и за индивидуалното живо същество и за върховния Бог. Такова безличностно знание е обявено от Бога за материал. Гянам, че пърквите и гуна. Такова знание обаче може да се приеме, за да се установи качествената идентичност на върховния Бог и живото същество, което експандира от него. Материалистите понякога вярват, че има върховен дух в небето. Но също мислят, че човешките същества са идентични с тяхните материални тела. И така качествено и постоянно са отделени от върховния Бог. Знанието за качественото единство с Бога и живото същество е описано в този текст. И то отхвърля материалистичната представа за живота и частично установява абсолютните истини. Шри Чайтанья Махапрабху описва действителното положение като Ачинтья Бхеда, Бхедататва, върховният господар и управляваните живи същества са едновременно едно, един и различни. В материалната гуна на доброто това единство може да бъде разбрано. Когато човек прогресира по-нататък на нивото на вишуддхасатва или пречистеното духовно добро, да открива духовното разнообразие в качественото единство. Така завършвайки своето знание за абсолютно действие. Думите на Вайлакшаням Ангвапи директно потвърждават, че живото същество е несъмнено частица от върховния Бог и качествено единност. Всеки философски опит да бъдат разделени живите същества от върховния Бог означава да бъде отхвърлено вечното служене към Бога. Тук е оборен. Тук е оборен всеки философски опит да бъдат разделени живите същества от върховния и да бъде отхвърлено тяхното служене към Бога. Размишленията, достигайки до заключението, философските спекулации, които достигат до заключението, че живото същество има независимо съществуване, отделно от Бога, тук са описани като апарта, безполезни. Арта е нещо полезно. Апарта е безполезно. И въпреки това, теорията за 25-те елемента е приемана от Бога като предварителна фаза за еволюцията в духовното знание. Да. И 12 текст. Пракрити материалната природа, гуна, на трети гуни, самям. Изначално равновесие, вари наистина, пракрите на природа, а на атмана, не на душата, гуна, тези качества са тъм, добро, раджа, страст, тама, невежество и ти, така наречени стити на поддържането на вселенското творение, утпати, създаването му, анта и унищожението му, хетава, причините. Превод. Природата съществува изначално като равновесие на трите материални качества, които се отнасят само до природата, а не до трансценденталната душа. Тези качества, добро, страст и невежество, са действените причини на творението, поддържането и унищожението на Вселената. Това, което четахме в четене, един аспект на Майя е
е действената причина, а другия е материалната причина. Материалната причина е прадана, действената причина е комбинацията от гуните. Бхагавад Гита се казва Пракрити Криямани Гунай Кармани Сарваша Ханкара Вимудхатма Картаха Мити Манит. Обърканата душа под влияние на трите качества на материалната природа приема себе си за извършителя на дейностите, които всъщност се осъществяват от природата. Трите гуни на природата в тяхното изначално състояние на равновесие, а също и последващото творение, създадено от гуните, са много по-могъщи, отколкото нищожното живо същество, което е контролирано от тях. Живото същество така не може да бъде приемано за действителен извършител или създател в материалния свят. Гуната на доброто е характеризирана от с преживяването или наличието на знание, гуната на страстта с работа, гуната на невежеството с преживяването на мрак. Тези гуни на материалното знание, работата и тъмнината нямат истинска връзка с трансценденталната душа, която проявява своите качества на вечност, блаженство и знание, сандини, самвити и гладини, енергиите на Върховния Бог. Материалните гуни нямат допир до царството на Бога. В необусловената атмосфера, в която живите същества са предназначени да живеят. Царството на Бога. Да. Да, да. Окей, нещо друго. Шрила Прабхупада ки чая.